Здравейте, момчета и момичета, Драгамов е тук. В днешното видео ще играем Dead by Daylight с едно валю. Нека да видим как ще се получи. Искам да тествам, да експериментирам. Първото валю за тази поредица, която ще започнем, е баланс лендинга. Нека направя ви покажа и билда, за да си дохванете някаква представа какво ще правим днес в къщния епизод. Така, първите, които ще използваме са баланс лендинг, Windows of Opportunity, Iron Will и Resilience. Какво правят пърковете? Баланс лендинга, когато например дропнем от някоя позиция, нали, достатъчно висока, се засилваме с 150%. В смисъл 150% спид за 3 секунди, ако не се лъжа, може да се бъркам, или бяха 5 или 3. Windows of Opportunity на 32 метра да виждам палета и прозорци. Iron Will е да сме по-тихи и Resilience, когато сме хитнати с 9% да прескачаме, да оправяме, общо взето с 9% всичко да правим. Сега, искам да ви кажа, че това са стари епизоди, които аз бях изтрил. Виках, че съм ги пуснал на премиера, но явно не съм. И сега се опитах да ги върна, успях да ги върна, така че ако се чуете тези епизоди, защо са още от Bonchill евента, общо взето ще ви кажа, че някои епизоди се прецакаха и заради това и сега ги качвам. Иначе трябваше да получите този епизод миналата седмица, ама какво да се прави, сега ще го качим, пък и вече ще почнем да качваме по-редовно, поне през ден. От сега искам да ви кажа. Искам и другото, което да ви кажа е да се абонирате за канала ми, да харесате видеото. И другото, което имам и Discord страница, може да влезете вътре в нея. Там може да ми пишете, аз постоянно се опитвам поне да гледам някой какво пише. Другото, което преспокойно може да ме питате дали искате да играете с мене, да ми пишете там. Аз никъм е абсолютно същия както в YouTube, така че няма как да го объркате. И да, пичове, няма какво повече да ви бая, направо нека се хвалим и към геймплея. Играем с убиец, който играе с Playing и май видях трапър, така че ще е много интересно. Его там господина. Дай ни да ръчнем Джена. Тум! Така, че направим първия генератор. Hello, my boy! Респект! Ого! Ого! Ого, my boy! Не бъди агресивен. Така, я чакайте една секунда. Don't touch it! Nope! Те е тъпо, май бой. Те е тъпо на дупито. Опа. Добре, хитна ни. Окей. Come on, my big boy. Я имам тук трапчето чайно. Ого, има. Ма виж колко е тъпо поставен капана обаче. Хатунг. No. Не. За малко. Hello, my boy. Ще дропна пич. Чайте една секунда. Влезна вътре. Чик. Много грешно тук стана. Не трябваше баш така, но нека да имам тапича, ако ще направи. Ето че ако дропна пале. Ето че брейкабълна. О, май бой. Вижте го какъв е симпатичен. Ого! И... What? Два пъти ли хитна? Окей. Отново. Хаха. Добре, отказа се. Няма да дропваме, защото имаме баланс лендинга. Окей. Hello, my boy. Nope. Уп. Baba Bowie. Добре. Газ. Молят се, дропни. Need for Speed Arrival, браняк. Не мога. Не. Окей. Не. Добре, той има изкефи. Буквално ми тишеше в врата маняк. Тоест ако няма кемпи, братле. Ако няма кемпи.
Окей. Много интересно. Няма. Не е слагал. Бързо. Стига бе, братле. Защо си толкова грозен? Той само мене ще пикъпне. Той не иска другите. Прекалено млад съм млад. Окей, nice one. Nice one, my man. Така. О, Jesus. Щита нова. Тука, капанче. Добре, GG. Скараме акъла тук и си го признавам. Come on, big man. Come on. Thanks. Хилвай. Той път няма да изтървим да се хилним. Fuck. Дъп. Нама неп. Чакайте. О, не. Оп. Добре. Не, няма адреналин. Пич. What? Какво става, бе, братле? Добре, дропваме. GG. Не мога. Еми. GG, my man, GG. О. Они бомбони. Are you here, они бомбони? Come on, my man. Come on. Балас редък издат, они бомбони. Окей, nice, они бомбони. Come on. Стъпнах. Степ, бро. Окей. Baba Booey. Добре. Nice one, они бомбони. Come on. Они бомбони. Come on. Они бомбони. Puro они бомбони. Okay. What are you doing, big man? Oh my god. Да, они бомбони. What are you doing, big man? Corner deck. Ударя на човек. О, дигна инчеладите, пичове. Засилва. Също мене точно не трябваше. Они бомбони. О, горкия, они бомбони. Pee poo poo check.
Окей. Горкички они бомбони. Окей. Горкия хони бомбони. Гайс. Той просто не знае къде се намира. Аз направо му правя много лошо. Камон, они бомбони. Добре, не глотваме. Айде, взимай ги. А така, давай они бомбони. Респект. Окей, горкички они бомбони. What? Got him. Аз не мога, че... Аз не мога, честно ви казвам. Такова були не съм играл на нито един убиец, честно ви казвам, пичове. О, не. Чека си делит играта просто. О, не. Значи, от абсолютно всичко, което съм планирал, абсолютно всичко се получи просто. Той просто е супер мат, бро. Супер мат. Здравейте, пичове. Как сте? Нека хилни е аз. Я за аз да хилна. Я сега меня. Добре, отваряйте. Супер става. Окей. Как всички ти му светят, човек? Чакай, че и мен заслепиха. О. Чакай. Нямам финер. Нямам финерче. Няма, закача го. Не му е било писано на пича. Ще избягам. Няма как да го спася. Кемпинг, хайде. Много съжалявам, пич. Изхъбих се финера по най-тъпия начин. Това беше сигурен флашлайт сейф от моя страна. Едно нещо да не се получи, значи всичко беше топежица чиек. О! My Jesus boy. Okay. Nice double back. Nice double back, my boy. Така, ватваме от тука и търсим хайк дистанса. Окей, навратно. О, горкички. Чай го изчакаме. Що е малко с 1000 години назад. What? My boy. Come on. Така. Хатунг. О, ще му стане лошо на пича. Хитна ни.
please. То с нагони за толкова много генератори, пич. Не по майбой. Майбой, бягай. Окей. То много ме ядосва. Не искам агони. Аз изкъпих и финера. Аз използвах баланс лентинга. Давай, майбой. Мини. Окей. О, не. Bruh. Добре. Bruh. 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 Аз не мога, пич. Чакай. Окей, не. Еда. Хитът. Хайде, бай. Май бой. Той е фанал под преса всичко. Хитна ни, дори не го очаквах. Come on, my big boy. Този един път не съм го стънал. Колкото и да ми се смети. Хатунг! Той чупим, окей? Чопим го. Чопим го, бе, батко, съм си казал. Ще го чопим, бе, няма страшно, само не дай са бойте тука. Първия му даун. Yes. Yes. No. Оправят последния ген, така че няма никакъв шанс биеца. И той пича го спря, за кога да го правя? Окей, пич с ноуед. Търсим ноуеда. Където и да е той. Той може да е забит навсякъде, пич. Как да ти го намеря? Първа кока, няма го саботираме момчето. Никъде не виждам ноуед, пичове. Най-галното ще ако е до него. О, не, колко си жесток. Има ли смисъл? Майбой, съжалявам. Имам голяма джезофрения, обърках пътя. Джиджи. Добре. Голямо були му ударах, не мога да ми отречете. Аре, оставям го. Много се нарадвах аз. Не знам. Само да ви кажа едно нещо. Вие гледахте дори. Чейства го за 4 генератора. Последния генератор никой не го направи. Оставя ги малко те да го лъжат, никой не оставя го излъжи като мене.